Здравейте и добре дошли в новия епизод на Страстоубийки. Днес съм аз с вас, Мани. Видеото ни е малко различно, но ще виждате нашите гости, защото според мен те са доста по-важни за гледане. Предполагам сте видели вече от заглавието на епизода за какво ще си говорим, но ще си го разберете това в допълнителните минути, които ще останете с нас. Първата работа, която съм си сложила днес, е да ви представя нашите гости или по-скоро да ги оставя те да се представят. Може да си кажете имената, може да си кажете местоименията, които използвате, да разкажете с какво се занимавате, защо се занимавате с това, какво lights your fire. Добре, аз ли да започна? Давай. Добре, казвам се Радост и съм психолог и активист. Наскоро се върнах в България, като специализацията ми е психология и клинична психология. Къде е интересът ми в момента и къде най-много работя е пресечеността между невроразнообразието и травмата, което мисля, че доста влиза в темата на епизода. Вълнувам се заради това, защото аз съм невроразнообразен човек, защото повечето ми клиенти са невроразнообразни и ние всички колективно се затрудняваме с очакванията на обществото, така или иначе, и особено когато става въпрос за капитализъм, ментално здраве, къде вкарваш собственото си чувство за ценност, когато не сме продуктивни, се чувстваме зле. И мисля, че това е много важна тема и се надявам да поговорим повече за това. Също така създадохме група за невроразнообразие. В началото беше общностна група за взаимопомощ и подкрепа и сега наскоро го регистрирахме и като НПО, така че се надяваме да правим и повече проекти. И идеята на НПО-то всъщност е овластяване на невроразнообразни хора, като всички там сме невроразнообразни, т.е. не идва отвън, а нали се идва от самите нас. Може ли само да те попитам да обясниш какво значи невроразнообразие? Да. Накратко. В смисъл, знам, че е много сложна тема, но просто защото говориш доста за това и все пак. Да, невроразнообразие е идеята, че всички мозъци функционират по различен начин, не само като биологична структура, но и като нервни пътища, предаване на информация. По-общо като, шапка, понятие, влизат диагнози като диагнози, това е спорно, но влизат състояния като аутизъм, като ADHD, биполярно разстройство и също така, примерно, тинитус. И просто всеки начин, по който мозъците ни се различават в приемането и предаването на информация. Супер. Аз съм Криси, ползвам тя нея на български, на английски ползвам и DDM. В момента съм студент по живопис и се занимавам главно с изкуство от малка, но по-скоро се виждам, освен като артист и като активист и доста обичам да навлизам в теми като точно психическо здраве, капитализъм. Наскоро с моя колектив Ритъм Зиро издадохме списание, което е на тема интерсекционален феминизъм и изкуство. И като цяло аз също съм невроразнообразна, така че тази тема ми е доста на сърце. И да. Супер, много яко. Ние се събрахме, точно покрай темата за психичното здраве, като цяло менталното здраве и как капитализма влияе на него, защото на мен ми отне едно доста дълго време да осъзная как света, в който живеем, си взаимодейства с мен и с моя мозък по някакъв начин. И всъщност, че аз до много голяма степен се влияя и страдам и се радвам и така нататък от именно колко е странно звучи някаква икономическа система, което е супер странно като го кажеш. Обаче всъщност сколкото повече хора говоря, някакси разбирам колко много логика има в това нещо и всъщност колко много по-голяма е темата. Аз знам, че нашия разговор сигурно ще отнеме повече време, отколкото си мисля, затова може би добре дошли в част 1.
на нашия разговор. Надявам се, че ще мога да го пусна в един и същи ден, за да може всеки да си поема колкото може информация, но според вас, кои са моментите, които наистина най-много изпъкват като нещо, което според вас капитализма просто влияе изключително много на нашето психично здраве? За мен е малко трудно да разчленя която и да е сфера от живота ми от капитализма, тъй като той предопределя абсолютно всичко, което се случва около нас, още откакто сме деца. И не говоря само за неща, нали, като икономиката или как се очаква да протекат животите ни в смисъл на училище, образование, работа, всичките тези неща. Просто менталитета, с който ние подхождаме към всякакви неща, към тялото си, към начина, по който гледаме на света. И исторически, когато погледнеш как се е зародил капитализма и през какви процеси е минал, то всъщност е много силно вързани с колонизацията на други държави, колко е, нали, съсредоточено цялата сила в Европа и нали, в момента в Щатите, и как, за да може да се сформира капитализма като система, всъщност са откраднати много ресурси от други корени населения или като цяло цели райони в света. И това по много начини влияе на начина, по който гледаме на джендър, на нашата функция в обществото, на връзките ни с други, и как се грижим за себе си и за хората около нас, и дори с каква цел правим изкуство, нали? Защото аз в академията, където уча, доста често става дума, нали, ние как ще правим пари в тази система, като сме артисти. Защото поначало нашата функция не е капиталистическа. В смисъл, артиста не е там да създава продукт, той е там да обсъжда бавно и смислено социални теми и неща, които имат значение за обществото по някакъв нов начин, който никога не е печелившо. И по един начин така се на един вид цялото ми пърпъс, как е? Цел. Цялата ми цел, нали, в живота също се комодифицира, в смисъл се опредметява и става продукт, което е много обезсърчаващо за мен. Аз основно, нали, като чуя капитализъм и ментално здраве, си мисля първо за бърнаут, нали, това прегаряне от работа, с което постоянно се срещам в работата си. И след това си мисля за... Сега искам да се сетя за другата думичка, за която си мисля. И за почивка. И всъщност, защо не можем да си почиваме? Защо стигаме до състояние, където прегаряме, където изпадаме извън системата, където губим работата си, губим домовете си? И мисля, че това е много свързано с капитализма. И с това състояние на fight or flight, нали? на бягство или битка, в което сме постоянно. Защото аз като живях и учих в Англия 10 години, нямах позиция, в която да мога да си позволя да се разболея за по-дълго време. Това значи, че всеки месец аз трябваше да ходя на работа, за да оцелявам. Просто нямаше друг избор. И когато дойде пандемията, и когато вече, нали, имах някаква по-голяма финансова независимост, осъзнах, всъщност успях да почувствам тялото си и успях да усетя някои от знаците, които ми даваше, и успях да усетя тази тревожност и този стрес и този страх, в който е тялото ми. И дори тогава, когато вече не работех 60 часа на седмица, нали, аз бях crisis worker, но така стана, че работата ми се раздели наполовина от вкъщи, наполовина от училището, в което работех тогава. И тогава всъщност осъзнах всички тези сигнали на тялото ми. И имах много от тези въпроси. Примерно, като се върна в България, ще мога ли да се върна обратно в системата? И осъзнах, че ако системата е такава, че не ми позволява аз да си взема 3 месеца и да се възстановя, може би не е система, в която си заслужава да се върна. Един от първите пъти, когато го осъзнах, връзката между системата и като цяло икономиката,
дори по-специфично, беше когато бях на 25 години и много страдах от това, че постоянно трябваше да сменям квартирите си. По една или друга причина, все някой хазяин искаше да си продаде апартамента, все някой хазяин не му харесваше нещо си. После аз реших да си взема куче, което допълнително усложни ситуацията с това да си намериш квартира. И си казах, добре, по-добре да си изтегля заем и да си плащам собствено жилище и да знам, че никой не може да ме изгони или поне много по-трудно може някой да ме изгони и да се чувствам вкъщи. И след това, нали, с тази, по принцип, все още смятам, че е чудесна идея, вместо да давам пари на хазяи, започнах да получавам паник атаки, сякаш много сякаш от нищото. Чувствах се толкова accomplished, в този смисъл, нали, удовлетворен от, че съм постигнала някаква цел голяма в живота си, нали, това да си homeowner на 25 години, да има собствено жилище. И започнах да получавам паник атаки, някаква ужасна... Тогава ме диагностицираха с агорафобия. Просто не можех да излизам навън. Което с годините, сега като гледам назад и всъщност си казвам, това има толкова много логика, нали? Защото аз, един 25 годишен човек, изведнъж задлъжня с стотици хиляди левове на банка и този човек съм аз и изведнъж осъзнах как, също като теб, не мога да си позволя да отсъствам от работа вече, не мога да си позволя да крашна по някакъв начин, да взема време за себе си или да... Нали, просто е така да хвърля всичко и да замина. Край това вече не ми е позволено. Аз вече съм голям човек, който трябва да изплаща някакъв дълг, да работи и това е. Нали. И осъзнах как всъщност тази несигурност покрай жилищата, нали, и супер високите цени на апартаментите и така нататък повлияха толкова ужасно на мен. Аз тогава загубих 20 на килограма от теглото си. Не можех да ставам, не можех да ям, не можех нищо да правя. Просто бях нищо, живо, такова уж същество, което нищо просто не може да свърши. И ми отне изключително много време да рефлектирам върху това какво се случва и да потърся помощ и да някакси да успея да изплувам и някакси да заживея в този grown-up свят, който си докарах. Всъщност, аз си мисля, че капитализма влияе изключително много, не само, нали, като икономика, нали, но и с начина, по който дори се грижим за себе си. Защото грижата за себе си в момента я виждаме като едни спа процедури, които също струват пари, или пък свързваме почивката с време, в което взимаме по-малко пари на работа, или е ограничено, силно ограничено. И ние имам чувство, че не знаем как да почиваме вече и как да се погрижим наистина за себе си. Вие как го виждате това цялото нещо? Ами да, със сигурност съм съгласна. За мен една от също най-унизителните част от това е просто срамът, който идва с това, когато не се справяш и как ти си потикна да си мислиш, че твоето психическо здраве винаги е твоя лична отговорност и по всякакъв начин са изтрити системи на косъществуване, на взаимно помагане между хората, което винаги трябва да минава през някакво НПО или по някакъв начин. Всичките системи, които са ни достъпни, все пак има някаква барикада между нас и тях, която е парична или която е, нали, на някои хора им е много по-трудно да стигнат до нея. Докато за мен, нали, е едно от най-абсурдните неща е, че се очаква, нали, това нещо, ние да се грижим сами за себе си, без да... И по някакъв... Как да се изразя? Някак си е сложен на много по-назаден план това да се грижим едни за други, което за мен е произлиза от системата, в която живеем. То е на няколко нива. Първо, че това, което очакват другите от нас и това, което очакваме от себе си. И те са взаимосвързани. Защото когато сме научени да даваме собствената си себеоценка и чувство на това, че сме достатъчни, обичани, приети, на това колко сме продуктивни, къде стоим в обществото, колко пари правим, какви неща имаме, тогава в момента, в който не можем да
нали, ние първо, че никога не можем да достигнем тези стандарти. То така е изграден капитализма, че в смисъл, нали, винаги растеш, винаги се бориш и когато твоето чувство за себеидентичност и за self-esteem, нали, за хубава самооценка се базира на това, то значи, че ние никога не можем да го получим. И това, което Криси казва, нали, за общностната подкрепа, когато разчитаме изцяло на индивидуализъм и ние сме толкова независими и можем да се справим с всичко сами, реално то се вижда и в ресърч. Нивата на изолация скачат, нивата на тревога скачат, нивата на депресия скачат. Нали, след появата на капитализма. И другото, което е тази почивка, става изведнъж егоистична. Нали, не само... другите ни го казват, нали... Ама ти как така толкова време без работа, нали? Кой ще ти гледа децата? Ама може ли постоянно да пътуваш? Може ли да не можеш да задържиш работа, нали? Всичките тези неща, които чуваме отвън и чуваме и отвътре, ни карат да се чувстваме малки, слаби, недостатъчни и съответно необичани и неприети. Също нещо, което е свързано според мен с грижата за себе си е това постоянно питане дали аз ще мога да се позволя да се грижа за себе си. Ние разглеждаме грижата за нас като индивиди и от обществото към нас като нещо ексклузивно, което трябва да заслужим по някакъв начин. Все едно да сме си го отработили една цяла година, за да си пуснем някаква почивка. Нали. Много хора са ми споделяли, че примерно когато се чувстват непродуктивни, се чувстват, че не заслужават нищо. Не заслужават да се нахранят сега, примерно, не заслужават да си починат, защото не са свършили нищо продуктивно днес. И така нататък. Тази нужда от това какво заслужава един човек като грижа за себе си, за мен е изключително тъжно, наистина. Защото не мога да повярвам, че живеем в свят, в който това да се почувстваш като човек трябва да бъде заслужено по някакъв начин. Аз виждам го също и в как обществото гледа на хората, които са без работа, или хората, които са бездомни, или хората, които са дори наркозависими или страдат от някаква депресия или просто или с увреждане. Хората, които не могат да свършат, нали, в кавички нещо, което обществото смята за продуктивност, следователно тези хора нямат право да. За мен адски е депресиращо това нещо, защото нали, систематично нали, то се случва във всяка държава. Аз не мисля, че има някъде по света, където нали, държавите, които са нали, които са държавите, които които са приели този западен начин на продуктивност и на работа, нали, този капиталистически идеал, който не работи, нали, не трябва да яде или там, който... то не е точно това, не знам какво е. Нали, ако работиш супер много, ще станеш супер богат или, нали, и ще си щастлив. И ще си щастлив. Мисля, че това е, нали... Да, нали. Но в реалността виждаме, че хора с по 10 работи не могат да изкарат нали, пари, колкото 1% от някакъв човек, който работи една работа, която се плаща мега много някакъв шеф на нещо. Нали. Смисъл, очевидно не е нали, труда нещото, което ти изкарва заслуженото, нали, почивката или парите или каквото и да било. Ние просто си го живеем този живот и си чакаме да си заслужим някаква почивка. И всъщност, кога се случва това? Нали? Как се случва? Въобще, изобщо за мен е mind-boggling. И някакси с този епизод много исках точно това да предадем на хората, че не сте вие грешката. Нали? Някакси не е от вас, не е проблема във вашия телевизор. И много ми се ще също да поговорим и нали, за тези хора, които изброих сега, нали, хората, които примерно страдат от депресия, страдат от зависимост, а по някакъв начин са бездомни или нещо. Просто обществото ги е оставило на страна и това са нали, хората, които най-малко получават грижа, а най-много заслужават такава.
Защото, нали, аз съм чувала и хора във Фейсбук, които казват, аз съм силен, затова съм си заслужил, нали, работата, той човек, защото е слаб и затова е така. Да. Моля ви. За мен е много интересно, като се замислиш кои работи са високо платени и кои са ниско платени, защото когато погледнеш обществото и кой е на дъното, хората, които буквално бутат всичко това да се случва и го носят на гърбовете си, са най-ниско платени. Дори, в смисъл, тук в България може да си направим съпоставка, нали? Някой шеф на бизнес отдел, който има изключително реално лесна работа. В смисъл, да. И да го сравним с някой, който по някакъв начин дори касиерка или чистачка или човек, който се грижи за стари хора или смисъл хората, които вършат един вид на мръсната работа, те са винаги най-ниско платени, макар да са един вид основите на обществото ни. И още повече като го пренесем пък на изток, където се експлоатират супер много работници в цели държави да произвеждат нещата, които ние консумираме. И просто става супер очевидно, нали, къде са приоритетите на тази система и кой е подкрепен от нея. Това, което каза, нали, за грижовния труд, влиза и в патриархални структури. Как всъщност капитализма е една патриархална структура, която дава път на определени групи от хора, които са по-силни, Не знам, винаги като казваш, нали, хората, които са най-ниско платени, те бутат обществото и като мислим за грижовен труд, като мислим за болногледачи, нали, за медицински сестри, за учителки и то дори смисъл, нали, опитвам се да си го структурирам така, че да примерно мога да дам пример с себе си, защото най-лесно, обикновено разбирам неща по този начин, е когато аз преди да получа образование като психолог и преди да започна работа като психолог, работех като healthcare worker, което е грижовен работник. И това е период от живота ми, в който имах най-много директен досег с потребители, с деца, с семейства, с възрастни. Тогава беше, когато полагах най-много психологически труд. И колкото повече учих и колкото по-добра ми ставаше позицията, като говорим за Англия, където структурата на психологическата професия е много капитализирана. И всъщност една от причините защо напуснах е, защото колкото повече работих и колкото повече учих, толкова по-малко грижовен и психологически труд трябваше да полагам. Толкова повече си стоях в кабинета, толкова по-малко сила имах за нещата, които правех, защото имах клиент, който имаше нужда от подкрепа веднага, но понеже вече не бях грижовен кризистен работник, а бях психолог и трябваше да си стоя в офиса и те трябваше да запишат час с мен след примерно една седмица, защото така работи системата, аз се побърквах, нали, от това безсилие, че добре, аз съм тук и мога да го направя и буквално не ми е позволено, защото трябва да мине през тази административна система, за да стигне до там. И вече докторантите, нали, клиничните психолози на най-високо ниво в Англия, те в момента са лидери на екипи, подкрепят други психолози и нямат никаква нали, работа на терен. Което е безумно, защото реално хората с най-много знания и най-много опит не достигат до хората, които имат най-много нужда и грижа от подкрепа. И мисля, че това много ясно символизира капиталистическата система и защо всъщност е толкова нали, безумно ядосващо и безсилно, когато сме част от нея. Във връзка с тази тема, Дейвид Гребър има книга, която се казва Bullshit Jobs, която още не съм чела, но съм гледала лекция, която е по книгата и ако на някой му е интересно, мисля, че е добро четиво по темата, което в книгата се говори за как много от работите, нали, много от професиите и нещата, които се извършват от обществото в момента, реално нямат нито полза за обществото, нито имат лична, нали, не ти предоставят лично удоволствие и буквално са там, за да се съществува системата.
и как исторически никога не е било по-лесно да работим по-малко, а работим много повече, отколкото преди и отколкото можем да си позволим. Защото в момента имаме всичката технология и автоматизация и знания, че да направим работата, която ние вършим като човешки същества много по-малка и да живеем със същите удобства, но системата не го позволява, което е доста интересно да се прочете. Исках да говоря за почивките и защо и кога си взимаме почивка и кога не си я даваме. Защото постоянно имам клиенти, които ми казват: да, обаче аз мога още да се справя. Нали? Не съм на предела на възможностите си. И аз винаги имаме този спор в кавички. И винаги се опитвам да обясня, че за да имаш капацитета да усетиш кога имаш нужда от почивка, ти не трябва да си на предела на възможностите си. Защото когато стигнеш, не можеш вече да си вземеш почивка, защото не знаеш, че ти трябва, нервната ти система е претоварена и продължаваш, нали, да въртиш на празни обороти, но буквално когнитивните процеси, нужни за вземането на решения и за чувстването, че ти е нужна почивка, идват преди това. И, нали, като си говорим за почивки, и това основно искам да мине като съобщение, нали, на хората, които ще го чуят този подкаст, взимайте си почивка, когато още можете да правите неща. Когато се замислите дали ви трябва почивка, трябва ви почивка и тогава я взимате. Да, но да не забравяме, че за много хора да си вземеш почивка на работа е доста голям лукс. Много неща всъщност са лукс. И аз затова и повдигнах въпроса за почивките, защото наистина се гледа на грижата за нашето ментално здраве наистина като лукс. И за жалост много малко хора могат да си го позволят този лукс, да се оттеглят от работа за малко или да си полегнат в тях някой следобед дори. Било то защото родителите им са нещо или децата им са нещо, съпрузите им, обществото като цяло, може би нямат диван дори или каквото и да било. Нали. За нас е много трудно, нали, ние сме толкова, как да кажа, облагодетелствани, за да не може да си представим свят, който може би нямаме диван или легло, но за много хора това е реалност. И затова и повдигнах, нали, темата как всъщност обществото ни се отнася именно с хората, които са в най-тежките си моменти в живота и всъщност са най-прецакани от системата, нали. Загубили са жилището си, може би си направил някаква грешка, нали, на всеки се случва, това е, нали, окей. Или, както казах, може да имаш зависимост. Зависимостта, тя също се подхранва от капиталистическата система, нали, някакси виждаме реклами за какво ли не. Биваме, как да кажа, тласкани до предела на възможностите си като човешки същества и за много хора да се саморегулират или да си самопомагат по някакъв начин с алкохол, наркотици или нещо подобно е нещо вече съвсем нормално, защото просто хората нямат къде да избягат. Нямат къде да починат, няма къде към кого да се обърнат и това се превръща в тяхната реалност. И ние като общество гледаме на тях като едва ли не долните хора или нещо, което не успелите, нали, от тайката там. И е много-много жалко, че не сме изградили системи, в които можем да помогнем именно на тези хора. Когато точно както вместо да го стигматизираме, това, което казваш, нали, когато ние дори, смисъл, като общество виждаме болестта като слабост. То оттам идва. И когато говорим за различни ментални ситуации, които са реално дисрегулация, ти си дисрегулиран и може би викаш, може би махаш с ръце малко повече. Това е начин да регулираш тялото си. И ние го виждаме като опасност, виждаме го все едно, този човек е пиян, примерно, нали, извън зависимостите, за които има причина и, нали, изобщо не трябва, но винаги слагаме всичките тези, този е мързелив, този е пиян, този е, нали, безработен, а всъщност човека просто е дисрегулиран. И можем просто да го попитаме какво би помогнало в тази ситуация. И като работодатели, имайки различни хора, които работят за нас, това е което трябва да правим. Трябва да питаме хората от какво имат нужда, така че да се чувстват подкрепени.
а не изтощени, изолирани, самотни, с всичките тези лейбъли и характеристики лепнати на тях, нали, които тежат. Защото един подкрепен човек единствено когато един човек е подкрепен и се чувства в безопасност, този човек може да бъде креативен, може да намира нови решения, може да разбира какво иска да прави. И когато системата не ли дава капацитета за това не се справяме. Не защото има нещо нередно в нас. Точно, да. Да, за мен е доста тъжно колко цинични са ценностите, които идват от капитализма, който за да си успешен в капитализма ти трябва да си независим, ти трябва да си силен, ти трябва да нямаш твърде много емоция, ти трябва да можеш да се справиш и да си много отговорен, да нямаш някакви твърде големи нали, нужди, което за мен е просто чист фашизъм за предвид колко различни са хората и колко всъщност колко е важно ние да сме зависими едни от други, защото буквално така сме оцелели като вид. И колко е просто здравословно ние да изразяваме нуждите си, да изразяваме емоциите си и да вярваме на телата си, когато ни казва, че имаме нужда от почивка, че имаме нужда да спрем, че имаме нужда от повече време, докато успеем да намерим какво нали, има смисъл за нас. И това време просто ни е отнето. Смисъл, ти в момента, в който излезеш от гимназията, ти веднага трябва да си кажеш какво да правя сега. Веднага, в който излезеш от университета, ако си ходил, ти трябва да си кажеш, добре, сега какво ще работя. И през цялото време ти си в една система, която те смазва и нямаш никакво време за себе си и просто да се откриеш като човек. И през цялото време ти се набива този срам, че ти си нали, разлигавен, ако нали, искаш тези неща. Ако ги усещаш в себе си, просто трябва да ги потискаш. И по този начин се случва това отчуждение, за което ти каза. Нали? Ние се отчуждаваме едни от други, отчуждаваме се от телата ни, какво ни казват, отчуждаваме се просто от буквално самите себе си. И е много тъжно, че хората защитават капитализма, защото имат този фалшива представа, че някой ден те ще бъдат щастливи, когато постигнат всичко това, докато буквално то ни диктува ние какво искаме. И това е нещо, което е важно ние да си напомняме и да се борим заедно, защото сам не можеш да се пребориш с това нещо. И това повишава нивата на агресия. Всичкото това, което нали, трябва да си глътнем и да преодолеем и да сме силни и да си го задържим в себе си, това е гняв. Гнева е супер емоция, защото ни посочва несправедливостите. Само, че когато не можем да видим несправедливостите на системно ниво, ние ги насочваме срещу по-слабите, срещу различните. И цялата тая изолация ултиматли води до това, води до по-високи нива на агресия и съответно води до всичките хейт крамс, които виждаме напоследък. И това се бори чрез взаимопомощ и солидарност. И изслушване на другия преди да си направим заключение, само защото се движат по по-различен начин от нас, например.